На 29 октомври 1929 г. фондовата борса в Америка се срива. Настъпва голямата депресия, най-тежката икономическа криза в световната история. Банки фалират, спестявания на хора изчезват, всеки четвърти американец става безработен, масов глад обхваща цялата страна. Кражбите и престъпленията се увеличават, а Луки Лучано започва да изгражда комисията, бъдещата американска мафия. Времето на голямата депресия е време на престъпност, епоха на гангстери и банкови обирджии. Сред тях са Джон Дилинджър, Флойд Хубавеца, Нелсън Бебешкото лице, но най-известните и противоречиви фигури са Бони и Клайд. Животът им е кратък, но обелязан от насилие, романтика, предателство и смърт. С дръзките си банкови обири те приковават вниманието на цяла Америка и се превръщат в най-търсените престъпници на своето време. Аз съм вашият мафиозо и днес ще ви разкажа историята на Бони и Клайд, най-известната престъпна двойка в Америка. Ако подобен тип съдържание ви харесва, може да се абонирате за канала Скамбанка, за да не изпускате нови истории от престъпния свят. А сега да започваме. Клайд Бароу е роден през 1909 г. в много бедно семейство и израства в крайните квартали на Далас. Като дете всеки ден вижда контраста между мизерията, в която живее, и лукса на богатите квартали. С времето в него се заражда омраза към бедността и желание на всяка цена да избяга от нея. Решен бързо да спечели пари, Клайд тръгва по стъпките на по-големия си брат Бък. Двамата започват с дребни престъпления, но скоро привличат вниманието на местната полиция. Не навършил 20 години, Клайд вече има няколко ареста за кражби и обири на автомобили. Бони Паркър е родена през 1910 г. в Тексас. По-късно семейството се мести в един от бедните квартали на Далас. Бони обича да пее, да пише поеми и кратки разкази, но подобно на Клайд мечтае да избяга от бедността. На 15 години тя напуска училище и се омъжва, но когато е на 19, съпругът ѝ е осъден на доживотен затвор за убийство. Двамата повече не се виждат, но и официално никога не се развеждат. До края на живота си Бони не сваля брачния си пръстен, носи го дори в деня на нейната смърт. Бони и Клайд се срещат за първи път в дома на техен общ приятел. Той е на 20, а тя на 19 години. Между тях се заражда любов и скоро стават неразделни. И двамата са израснали в бедните квартали на Далас, споделят една и съща омраза към бедността и копнеж за по-добър живот. Малко след запознанството им, Клайд Бароу е арестуван за пореден път. При едно от посещенията на Бони в ареста, тя скръщо му подава пистолет и той успява да избяга. Свободата му обаче трае кратко. Скоро е заловен и осъден на 14 години в затвора Истхъм, едно от най-жестоките места в страната. Там затворниците са третирани като роби, работят по цял ден под погледа на въоръжена конна охрана, а за най-дребни провинения са пребивани и наказвани. В затвора Клайд става жертва на тормоз от друг затворник и месеци наред е насилван. За да сложи край на това, той примамва насилника и го пребива с метална тръба до смърт. Друг затворник, излежаващ доживотна присъда, поема вината вместо него. Отчаян да се измъкне от затвора, Клайд измисля план. Убеждава свой съкилийник да му отсече 2 пръста от кръка с брадва, за да бъде признат за негоден за работа. След като това се случва, властите решават, че Клайд е страдал достатъчно и го освобождават от затвора. По този начин планът се оказва успешен. След освобождаването си, Клайд веднага се връща при Бони и двамата възобновяват престъпния си живот. При един неуспешен обир тя е заловена и осъдена на 3 месеца затвор.
Там Бони започва да пише стихове, като повечето от тях са посветени на Клайд. Местният съдия обаче не вярва, че една жена може доброволно да следва престъпник и решава да я пусне преждевременно. Само няколко дни след освобождаването си, Бони доказва точно обратното. Тя се връща при Клайд, без да подозира, че в следващите 2 години двамата ще се превърнат в най-известната престъпна двойка в Америка. Скоро към Бони и Клайд се присъединява техен приятел Уилям Джонс, братът на Клайд, Бък и неговата съпруга Бланш. Така петимата създават прочутата банда на Бароу. Групата започва серия от дръзки обири на банки, магазини и бензиностанции, които отекват из цяла Америка. Името им бързо се превръща в сензация, а властите ги обявяват за едни от най-опасните престъпници в страната. Престрелката в Джоплин е повратният момент в историята на Бони и Клайд. Събитие, което завинаги променя всичко. През април 1933 г. бандата се укрива в град Джоплин, когато е изненадана от полицейска проверка. Полицаите въобще не подозират кого ще заварят. Те просто проверяват сигнал за нелегално производство на алкохол по време на сухия режим. В последвалата престрелка Бони, Клайд и останалите успяват да избягат, но убиват 2 служители на реда. В паниката бандата оставя след себе си колата, оръжията, стихове на Бони и, най-важното, множество снимки. Вестниците по цяла Америка публикуват техните лица, а Бони и Клайд се превръщат в сензация. Една снимка става особено популярна. На нея Бони е облегната на открадната кола с пистолет в ръка и цигара в уста. Именно тогава се ражда легендата за Бони и Клайд. Краят на бандата на Бароу настъпва след нова престрелка, този път в Айова. Бони, Клайд, Бък, Бланш и Уилям Джонс намират убежище в една изолирана ферма, за да се възстановят от последните рани. Но местен жител забелязва непознатите и подава сигнал в полицията. Органите на реда организират засада, която прераства в ожесточена престрелка. Бък Бароу е тежко ранен в главата, а Бланш частично ослепява, когато стъклата до нея се пръскат от куршумите. Няколко дни по-късно Бък умира от раните си, а Бланш е заловена. Тя е осъдена на 10 години затвор. След освобождаването си живее тихо и далеч от вниманието на света. Когато през 1967 година излиза първият филм за Бони и Клайд, тя признава, че е дълбоко разочарована от начина, по който е показана. Казва, че истината е била много по-различна. Умира през 1988 година на 77 годишна възраст. Тя е последната, която помни истинските лица на Бони и Клайд. След същата престрелка Уилям Джонс е заловен и осъден на 15 години затвор. След излежаване на присъдата живее скромно до смъртта си през 1974 година. Когато го питат какво мисли за филма за Бони и Клайд, той отговаря, че е разочарован. От цялата група единствено самите Бони и Клайд успял да се измъкнат само с няколко леки рани. През януари 1934 г. Клайд извършва изненадващо нападение над затвора, където години по-рано е измъчван и унижаван. Смята се, че акцията е акт на отмъщение. Той успява да освободи няколко затворници, а един се присъединява към тях. Това е Хенри Метвин, човекът, чието участие по-късно ще се окаже фатално за Бони и Клайд. След пробива в затвора, властите решават да се обърнат към бившия тексаски рейнджър Франк Хамър, човек с легендарна репутация и дългогодишен опит в преследването на опасни престъпници. Хамър приема задачата, събира екип и тръгва по следите на младата престъпна двойка. В продължение на няколко месеца той неуморно ги преследва, докато не успява да ги открие. При една случайна полицейска проверка, Бони и Клайд застрелват 2 щатски полицаи, без дори да се замислят. Според очевидец, Бони хладнокръвно доубива един от вече ранените служители.
Историята се разпространява молниеносно във всички вестници и обръща общественото мнение. От народни любимци, двойката се превръща в омразни престъпници, символ на безсмислено насилие и жестокост. Късметът на Бони и Клайд приключва, когато са предадени от бащата на Хенри Метвин. След месеци на престрелки, убийства и бягства, ФБР разбира, че Хенри се укрива при родителите си. Агенти предлагат на баща му сделка. Ако помогне да заловят прочутата двойка, синът му няма да получи смъртно наказание за убийствата, които е извършил. За да го спаси, той разкрива маршрута и точния час, по който Бони и Клайд ще минат. Те имат уговорка да вземат Хенри на път, без да подозират, че вървят към засада. На 23 май 1934 година, край малко градче в Луизиана, тексаския рейнджър Франк Хамър и неговият екип устройват засада. Щом колата на Бони и Клайд се появява, по нея са изстреляни над 150 куршума. Двамата умират на място, държейки оръжие в ръце. Така приключва историята на най-известната престъпна двойка в Америка – Бони Паркър и Клайд Бароу. Погребението им се превръща в истинска сензация, привличайки хиляди хора от цялата страна. Въпреки последното им желание да бъдат погребани заедно, майката на Бони не позволява това да се случи. Няколко години по-късно, през 1948, Хенри Метвин загива при съмнителна автомобилна катастрофа. Някои вярват, че е чиста случайност, но други са убедени, че е убит като възмездие за това, че предава Бони и Клайд. Истината и до днес остава неразкрита. Смъртта на Бони и Клайд бележи края на ерата на банковите обирджии и началото на възхода на ФБР, което използва случая като доказателство за ефективността си в борбата срещу организираната престъпност. Когато Бони и Клайд са убити през месец май 1934, нито един от големите гангстери на епохата – Джон Дилинджър, Флойд Хубавеца и Нелсън Белишкото лице не е заловен или мъртъв. Но само няколко месеца по-късно, един по един, всички те ще намерят смъртта си. Дилинджър пада пред кино в Чикаго, Флойд е застрелян в Охайо, а Нелсън в престрелка с ФБР. Годините 33-34 се оказват повратни за Америка. Те слагат край на цяла една епоха, край на сухия режим, край на голямата депресия и край на банковите обирджии, а захласването по гангстерите остава завинаги в историята. Ако ви е било интересно, абонирайте се за канала Скамбанка, за да не изпускате нови истории от престъпния свят. Оставете коментар, кажете какво мислите и какво искате да видите следващия път. А който има желание и възможност, може да ме подкрепи в Revolut или чрез бутона Thanks под видеото. Без вас фамилията не съществува. До следващия път и не забравяй, дръж оръжието близо до себе си и очите винаги отворени на 4.